и развълнувани родители на вулката, сложете китка здравец на гърдите на вашите деца и им пожелайте здравето да бъде техен вечен спътник. А на вас, скъпи младоженци, любовта, която ви доведе тук, нека ви съпътства през целия ваш живот. Никога птиците на щастието не отлитат от онова семейно гнездо, в което има обич, топлина и уважение. От тук нататък, все така, до края ти, не може никой да избърза, не може никой да се спре. Любовта ви дари със щастие бяло и светло. Бъдете щастливи, бъдете добри, принесете то и щастие към старини, като разцъфнало пролетно цвете. Ето вижте, уважаеми гости, кумата и кума са нетърпеливи да поднесат и първият сватбен дар на младото семейство. Бялото платно, белият път, който очаква тях и тяхното бъдещо поколение. Нека да им честитим този първи и голям дар, поднесен от най-високо уважаваните и високо почитани гости на сватбата. Тези, които днес с подписите си изкрепиха любовта на двамата млади. И така, мили приятели, уважаеми гости, дами и господа, сватбеното тържество на Жулета и Росен Русеви тръгва по своя път. А тук